със 175 гласа от всички парламентарни партии на първо четене бе прието предложението на БСП за България за минималната работна заплата да стане 50% от средната, което за 2023 година е 850 лева. Предложението не мина без дебати в пленарна зала. И имаме работа между първо и второ четене, ако ни подкрепите днес на първо. Тъй като в законопроекта има записани дати, които изтекоха. Законът е внесен отдавна. Той предвиждаше до 31 октомври решение на Министерския съвет. Министерския съвет така или иначе не го изпълни. Ние сме готови тази дата да се промени между първо и второ четене. То обективно се налага вече да се промени, защото отдавна мина 31 октомври. Но важна е волята ни. Призовавам ви всички, както в комисията, да подкрепим минимална работна заплата от 850 лева за 2023 година, принципно решение за автоматизъм при увеличение на минималната работна заплата 50% от средната. Обръщам се към българския бизнес и работодатели, които са против. Ние ви помогнахме да оцелеете в криза. И сега ви помагаме да работите, да осигурявате брутен вътрешен продукт, но не можете да го направите без работници. В нашите разговори с работодателите, много от работодателите казаха, дори тази заплата е ниска. Ние не можем да намерим качествена работна ръка не на тази сума, на много над тази сума. Така че ние знаем, че конкурентоспособният бизнес няма проблем с тези нива на минималната работна заплата. И когато ние от самото начало казваме, че ще подкрепим всяка една от тези 16 политики, независимо кой я предлага, не с политическа риторика, а с действия, ще го покажем. От ГЕРБ настояха за 14 дни между първо и второ четене на законопроекта, за да има възможност за корекции. Да бъде направена съответната оценка на въздействие, защото всички ние в тази зала искаме да вдигаме заплатите. Всички. Без изключение. Няма такава политическа сила, която днес вероятно ще гласува против този законопроект. Включително и ние днес ще го подкрепим именно за да дадем този политически знак. Но същевременно трябва ясно да си даваме сметка какви са финансовите възможности на държавата, защото на минимална работна заплата работят все повече и повече хора, които са в държавния сектор. Бяха изнесени данни за това, че увеличаването на минималната работна заплата с 10 лева струва 50 милиона лева на държавния бюджет. Така че трябва да имаме предвид и дали увеличаването на минималната работна заплата с такава голяма стъпка, с която предлагат колегите от Българската социалистическа партия, няма да доведе и до увеличаване на сивата икономика. Страхувам се, че не разбрах точно логиката ви. Вие ще подкрепите законопроект, който ако се приеме този принцип на увеличаване на минималната работна заплата, която пък същевременно нямало да се увеличи, ще се увеличи пък сивата икономика. Нека започнем едно по едно. Ние до момента нямаме никакъв принцип, по който се увеличава минималната работна заплата. Нали така? Всички гледат тавана и казват какво ще е числото за следващата година. Сега, когато и от Европа ни казва, че е необходимо да има такъв принцип, имаме опции две, вие не сте съгласни, защото ще се увеличи сивата икономика. Защо да се увеличи сивата икономика? От работодателските организации излязоха с позиция, в която заявяват, че са против днешното решение минималната работна заплата да се обвърже с средната за страната. Според браншовите организации това ще ограничи бизнеса да прави инвестиции и ще помогне сивата икономика. А освен това ще вдигне и инфлацията. Те настояха преди депутатите да гласуват окончателно праг от 850 лева да го обсъдят и с бизнеса и синдикатите. Ако проектът мине на второ четене, новите заплати влизат в сила от 1 януари.